Още от съвсем така много ранна възраст човек трябва да се учи как да се държи така, че да се впише в един колектив, а не да се превърне в гвозда, който се забива в стената и закача дрехите на всички останали в този колектив, за да привлече вниманието с важността си. Децата трябва да се научат да се борят за това, което получават. Когато го получават на готово, те спират да се борят. В секундата, в която родителите не са до тях, те вече не знаят как да се борят. Децата не са някакви вагончета, които влачим, а децата са човешки индивиди от мига, в който те се появят в ръцете ни. И ние трябва да им помогнем те да израснат като човешки индивиди, като самостоятелни хора, които да взимат самостоятелни решения. За съжаление, около нас е пълно с примери, в който родители така огрижват като едни орлици децата си и в един момент те стават неспособни да се справят с житейски ситуации. Моето детство е минало в игри, в падания, охлузани колена, шевове, но вярвам, че това е начинът, по който и аз съм добил някаква самостоятелност в живота си, да се справям с трудностите. Основата във възпитанието е обичта. Тази обич е най-силна, когато се предава на детето не с пълни шепи, не с пълни легени или с пълни кофи да го обливаме, да го заливаме, че да го забушим или удавим в тази обич. Тогава тя не е обич, а се превръща в нещо вредно за самото дете, пък и за родителя. Защото детето започва да се разглезва, започва да се тръшка. Обичта, когато е представена като сплав с строгостта, обич и строгост, той като оксиморон, нали? Но всъщност точно тази сплав между обич и строгост работи. Детето разбира, че представлява най-много, огромната част, всичко за своите родители. Възпитанието на децата е процес. Процес, в който, да, родителите имат основно роля и отговорност. Аз бих използвал тези думи, а не задължение. Но също така и на цялото общество. И категорично аз смятам, че преди, когато ние бяхме деца и така растяхме, дали защото средата беше доста по-сигурна, дали поради особеностите на времето, така доста по-рано децата ставаха самостоятелни. Например, редовно виждам родители на деца, които са 7, 8, 9 клас, да ги водят на училище, да ги прибират от училище. Нещо, което преди не беше. Най-важното е ние родителите да сме подкрепещата част. Винаги да сме пред децата, да ги подкрепим в трудните моменти, да им помагаме понякога да намерят пътя в една или в друга ситуация, но в никакъв случай да не спираме тяхната индивидуалност, техните желания и методите, които те имат, за да ги постигнат. Инвестициите в образование са тези, които са най-добре похарчените пари. Ние трябва да умеем да възпитаваме деца, които да са полезни на обществото и които да са смислени и които да са достойни хора. Това е най-важното. Как да се справим? Много ми е трудно и аз да дам отговор, но вече намерих формулата. Просто казвам бюджет. Те, щом чуят внучетата ми думата бюджет, всякакви глезоти, тръшкания и аргументи искам го, нямам го, искам го, приключват тук. Да, обичта работи, когато има много строго очертани параметри на отговорността на детенцето. Ние сме тези, които сме първите, които полагаме основата на един бъдещ човек. Обичайте децата. Няма по-хубаво нещо от това. Каквото и да се случи, това е най-важното.